Ай! Деба, стъпих, майка му, деба! Се върна! Се върна, стъпих! Майка му, деба! Добре, оп! Ха! Точно! Здравейте! Извинявам се! Значи минах го, просто си дигнах единия крак, щях да го ужуля хубаво. А там долу, виж как се люсна, бе, настрани. Поднеси ми, ама стана. Ай. Здравейте. Здравей. Здравейте. Казвай, ако решаваш да спираш, защото... За сега ми трябват хубави спирачки, тия ме изпускат. Аха. Хубави спирачки, иначе май можеш да се мине от тук. Да, но... Да. Да, ще пробвам да го взема това. Значи трябват ми... Хубави спирачки. Големи, тия са ми малки тия дискове. Дайте нагоре, аз ще си поседа малко. Чакай, че леко съм си седнал. Дай, спокойно си ходете, аз ще ви изчакам спокойно. Нито бързаме. Спокойно. Какво бе, как е надолу? В смисъл, ти не успя ли да го вземеш това? Не съвсем, ще пробвам. Преди, ама... Взима се, без проблем. Човек, преди опита на вазова пътека, която имаме тук е разходка в парка. Добре. До тук добре. Имам някакви клечки по спиците. Мале! Това е дискът, нямаше да го вкарам така. Ай! Кофтия си закопчан. Пич, натам сме към водопада. Пътеката е тук, покрай тебе. Ма, ходи ли се на водопада? Не, благодаря, там съм го минал пеша.
То май оттам можеш, бе, пич. Еми... Можеш. Ай. Добре, тук стъпих. Майка му да я. Какво стана е? Оу, вземи ми този кам. Какво? Ага. Да, тук е тясно. Да, тук е педал. Тясно е тук. Макар че ако си изроте от тук и се молиш да не паднеш, че после пироните ще ти излезат скъпо. Какво било? Какъв е този трап, бе? Ние сме го минали това, просто Тук е доста добре да се направили пътеката. Тук си се кара... Какво беше преди изровено, мале? Да, сега решихме да го пропуснем водопада. Друг път виждане. Така, виж къде ми влезе гумичката. Виж, така може да остава колелото. То пък. Между два така. Стойка, перфектна стойка за... Бих се радвал на такива стойки за колело навсякъде, с по два камъка. Тук е добре. Забили се преди. Къде са ерекси? Боянско езеро, сякаш сме на прав път. Бати бота малта направих. Отзад. Значи при 36 см средно ми опря педала, смятай. Не, защото като свиня се друсам отзад. Аз мисля, че на Доротея ще й хареса пътечката. До тук беше тази по-веселата част, надолу е скука. Да, бе, да. И корникът има дърво. Верно ли?
Я? Нищо не може. Топа най-якия участък. Да. Носиш ли швейцарското нощче? Аз го нося моето, ама ще го прережем, трудно. Какво било? Майка му. Да, това тук вече е интересно, да можеш да го прескочиш. Може и да може. Това да карате за начинание. Обаче я да видим, значи е тук. Не, мен средното ми опира. Средно ти опира, погни при мен. Да. Гледай колко е висок. Да. Обаче е чекия. Глътнах една муха за протеинец. Здравейте. Какво беше това върво, бе? Дънер. Ти ли го написал това тука, бе? Да, бе, аз го написах, бе. Деби апликейшъна. Какво стана тук? Нищо, почивка малко и продължавам. Това дърво малко ми стрече и бе, не мога да мине. Rocky section, а? Фу! Много добре! Браво, момче! Всичко хубаво. Добре, че още не са ми пригрели спирачките. Че иначе щях да ти направя цунило газо. Да, тук е малко подвеждащо. Да, малко идваш така от завой. От завоя, да. Леко е. Да бяхме отишли в мола на Колодрума. Какво било? Фокус на един камък. Я, чува ли се от камерата? Това на Киро му е поредния. Той за 150 метра в рила има 3 снейкбайта. Дай да правим. Къде е? Тук ли не дигна? Тук не го дигна, нали? Тук го вдигнах. И задницата го удари, тук директно. Го ударих. Шайзен, майзен, поне има чешма. Да. За без пари, толкова с удоволствие. Сега workshop ли ще правим? Вади вътрешната. Да. И аз ще...